момичета, тази вечер получих съобщение в WhatsApp. Яс! Знаете ли какво ми писаха? Карина, запуши си ушите. Момичета, не ви слушам. Между другото, имам нова колекция в моя магазин. Заповядайте. Обязателно. Писаха ми. Краво, ще имаш проблеми. А на мен ми писаха. Козел, край с теб. А на мен овца, ти вече няма да си в отбора на Бъни. Всичко е ясно. Имате ли идея кой е? Мери и Настя! Момичета, остава една минута до биенето на звънеца. Затова излезте от нашия клас. Жужа, момичетата, притесняват ли те? Жужа, звънеца ще бие и тръгваме. Момичета, всичко това е много яко, разбира се. Но какво ще правим с тях? Започват да ни отмъщават. Изпращането на съобщение през нощта наистина е прекалено. Трябва да говорим с тях някакси по-зрял. Не, Алекса, имаме си правила. Ние не участваме в конфликти. Конфликтите са ужасни. Между другото, момичета Бъни, искам да ви предупредя. Утре ще ни замествате с Лейла за фонда за изоставени животни. Добре, Яна, готови сме да се включим в тази благотворителна кауза. Накратко, в междучасието трябва да обсъдим въпроса за Мери и Настя. О, скъпа, при мен ли дойде? Смайли, махни си ръцете от мен. Не дойдох при теб. Как така? Вероятно си дошла на час заради мен. Не, всъщност дойдох при моята приятелка Кати. Да, Яна, не се срамувай. Знам, че дойде при мен. Смайли, спри! Добре, Алекса, да тръгваме. Катя и ще се видим в междучасието. Бившата те отряза готино. Вижди, не е смешно. Виждаш ли, Смайли все още обича Даяна. Никой никого не обича. Просто реших да я дразня. Да, Смайли. Пред Ромео казваш едно, а пред всичките е страх да признаеш чувствата си. Не е готино така. Подслушваш разговорите, нали? Е, това са Бъни. Те винаги подслушват. Нали, Кати? Не кръщете. И така, след Бъни ние с Лейла сме заместени от баскетболистите. Къде сте заместени? Как къде? Във фонда за изоставени животни. О, учителят още не е тук. Не сядайте. Тъкмо до сега някой седеше на бюрото ти с обувките. Кой? Даяна. О, Даяна. Няма да седна на това бюро, докато тя не го избърше. Хайде, Блонди, успокой се. Ти винаги стоиш на бюрото ми. И не те чакам да го бършеш. Това съм аз. А това е Даяна. Блонди, не се перчи. Защо са нужни тези показности? Блонди, да се обадя ли на Даяна за мокри кърпички? Божечко, вие сте просто... Блонди, ето, що ме толкова важно за теб. Седнете, ваше величество. Благодаря ти. Добре, хора, успокойте се. Иначе всички ще се скарате. Или аз ще се обадя на директора. Знаете, че нашия директор е много строг. Жули, всички са спокойни. А ти, Смайли, Даяна никога няма да се върне при теб, защото си станал тъпак. Лошият се завърна. И така, момичета, утре ще ни замествате с Яна. Добре, Лейла. Знаем, Яна вече ни каза всичко. Затова се подпишете, да знаем със сигурност. Няма проблем. Между другото, как върви набирането на средства? Добре ли е? Разбира се, че да. Надявам се до година да започнем изграждането на приюта. Толкова е хубаво. Лейла и Яна, въпреки че сте плохове, правите добри дела. Яна я няма. Да, знаем, ние сме умни. Това е, момичета. Свободни сте. Ах, Лейла, както винаги. С нейния репертуар. Момичета, вие нали сте футболистки? Къде са ви на коленките? Каските? Неудобни са. Никога не съм ви виждала да тренирате. Вие изобщо футболистки ли сте? Да, ние сме футболистки. Здравейте, тренераби! Момичета, къде отивате? Кафето. Предстои час. Не, тренераби, в момента нямаме час. Учителят майко отиде в болницата, за да измеря температурата. Добре, добре, разбрах. Влизайте. Ще ви докажем, че сме футболистки. Ще ви донесем нашите медали и награди утре. Имаме много. Момичета, трябва ми контакт на вашия треньор, за да ми каже какви футболистки сте. Треньора, аби, защо ни безпокоите? Отидете да тренирате вашите Бъни. Ние сме футболистки. Скоро ще разбера какви футболистки сте. Наистина не ви вярвам. Нито една футболна топка. Само баскетболни. Сега ще разбера кой ми се подиграва. Трябва да са баскетболистите. Не, момчета, няма да стане. Обещаха пица с броколи, а се оказа безвкусица. Може да си поръчаме от пицария. Да, някой изобщо има ли останал номер на пицария? Вкъщи има визитка от пицария. Хайде, не се притеснявайте. Сега ще отида при Айс и ще му обясня как се прави пица. Вижте, това са всичките ми топки. Те са ми като деца. Тази, която виждате, е износена. А това е първата ми топка. Костя, ти си такъв професионалист. Да, тази топка трябва да бъде окачена от дома в рамка. Да, ще я закачим над леглото ми. Аз не разбирам. Значи там са всичките ми топки. Дива, здравей. Къде си видял топката ти тук? Това са моите топки. Това е първата ми топка. Купих тази от Барселона, а тази от Майами. А Зип ми подари тази. Костя, какво
иска от теб? Костя, не ме баламосвай. Сложих точка на моята топка с маркер. Покажи, сега бързо ще си я намеря. Махай се, предател. Какво ми каза с козия си глас? Какво? Имам кози глас ли? Ами да. Чувал ли си се изобщо как говориш? Бля-бля! Ти си единствен тук, а ние сме много, така че не се перчи. Искаш нещо, а? Не се заеждай с брат ни. Трябва ми топката. Костя! Костя, дай му една топка! Не, моите топки са моите деца. Махай се, Дима! Добре, зомбита, ще съжалявате. Ще доведа тук директора и тя ще ви покаже. Само аз ли го сметам за глупак? Не само ти. Веднъж му намекнах, а бяхме приятели. Добре, момчета. Намерих номер за пицата. Да поръчаме ли? Да поръчаме! Още броколи. И нека донесат понички с грах. О, много вкусни неща ще ям днес. Просто трябва да вземем телефон от някого. Няма никой. Ами нищо. Урокът ще започне и бъни ще видят истинското си лице. Да. Накратко, смайли се перчи. Отново съм лошият. Запознайте се с лошия. Сериозно? Щом излязох веднага ли започна да говори това? Представи си да. Така за смайли е ясно. Виждали ли сте талисмана днес? О, изглежда Алекса се е влюбила в нашия талисман. Не се влюбих точно. Е, просто ми е симпатичен. Да, просто симпатичен. Момичета, спрете да говорите за момчета. Между другото, помните ли? Утре подновяваме тренировките. Да, треньор Аби, помним. Какво ще каза Смайли? Даяна, не познаваш ли Смайли? Нищо хубаво. Разбирам. Как така няма хот-дог в менюто? Беше тук. Момичета, менюто е сменено. Има хот-дог, но е веган. Искате ли? Кой промени менюто? Кой обича животните толкова много? Даяна. Много добре. Подкрепям нейната идея. Тогава ще искам торта. Е, не! Наистина исках бургер. Хот-дог? Хот-дог без месо. Прочети. Добре, три веган салати. Момичета, развеселете се. Веганската храна също може да бъде вкусна. Ще видите, ще си оближите пръстите. Момичета, ама аз не съм готова да ям трева. Не чули? Има всичко. И хот-дог, само че без месо. Мери, ти и аз сме художници. Станаха добре. Да, те са също толкова страшни на дъската, колкото и в реалния живот. Добре, хайде, Мери. До сега никой не ни е забелязал. И така пица. Една торта и три веган салати. Добре, и така, три лате за Бъни. Ще ги взема сам. Защо? Аз съм тук. Аз съм сам. Добре, салати за кого? За жабите. Торта? Също. Момичета, искам да ви развеселя. Три лате за сметка на Тимур. Заповядайте. О, Тимур, благодаря ти. Толкова си мил. Момичета, вземете си. Тимур се грижи много добре за Даяна и нейните приятелки. Кати, какъв е проблема? Има ли нещо, което не харесваш? Хайде пак. Добре, момичета, да не се караме. Пием по едно лате и отиваме в час. Между другото, сега имаме география. Бъни, здравейте. Не искам да ви развалям доброто настроение, но някой е решил да ви дразни. Вече ни развалиха настроението. Талисман, какво има в класната стая? Това трябва да е Смайли. Исках първо да го изтрия, но после реших, че и вие трябва да го видите. Нарисували са ви и са ви написали имената грозно. Момичета, не мислите ли, че това е странно? Съобщение в WhatsApp, рисунки на дъската. Да отидем да разгледаме. Момичета, а латето? Тимур, вземи ги със себе си. Добре. Здравейте, деца. Защо половината ученици отсъстват? Учителю Майк, просто всички са в кафето и ядат веган храна. О, опитах го днес. Много ми хареса новото меню. Да, учителю Майк, харесва ми веган наденичката. Учителю Майк, трябва да говоря с вас за зомбитата. Крадат ми топките. Новото меню е добро, но трябва някой да избърше дъската. Какво? Да, за това ви говорех. Здравейте, учителю Майк! Кой нарисува това? Даяна, портретът в центъра много прилича на теб. Особено в устата. Колко смешно, Лейла. Не завиждай на пишните ми устни. Даяна, нека си признаят, кой направи това? Уж сме в гимназия, а това е детска градина. Кой направи това? Съгласна съм, учителю Майк. Това е детска градина. Кой нарисува това? Ще пиете ли едно лате? Не сега. Какво да си признаят? Дойдохме и трите портрета вече бяха нарисувани. Да, момичета, вярно е. Като дойдохме, си бяха тук. Кати, защо снимаш? За спомен. Не е смешно. Даяна, хайде, избърши и седни. Мисля, че знам кой го е направил. Настя и Мери. Момичета, аз съм с поднос. Вземете чашите. Да тръгваме. Имаме тренировка.
Добре, момичета, седнете. Кати, какво си забравила тук? Сега тръгвам, учителю Майк. Даяна ще намерим Настя и Мери в почивката. Ще ги намерим, Кати. Лела, и ти, нито дума за устните ми. О, да не те обидих случайно. Ох, Лейла. И така, вие сте 11-ти клас, последна година. Хайде да се държите като големи вече. Учителю Майк, всички тук се държат като големи, с изключение на някой. С изключение на Настя и Мери. Отборът ви се разпадна, нали? Знаех си. Лейла, моля те, не се меси в нашия отбор. Така, да не говорим за конфликтите. Днес се карате, утре се сдобрявате. Запишете темата на часа. Защо ме безпокоиш? Не те безпокоя, просто искам да попитам дали мога да седна за теб. Може. Момичета, видяхте ли как са нарисували устните на Даяна? Едно към едно. Кой го е направил? Не знам, но казват Настя и Мери. Да, лошо са се скарали. Дима, опитвал ли си гигантската наденичка от кафето? Гигантска не, но веган да. И както и да е, имам проблем. Топките ми изчезват в училище. Защо крещиш така веднага? Голяма работа, не съм ги пипал аз. Е да, гигант и веган като цяло са подобни думи. Вижди, сега ще спечеля. Е, опитай, скъпа. Узари, махнете се. Дойдоха нормални момичета. О, няма нужда от тези паради, сега и вие сте лузари. От мажоретките бъни до лузарите, толкова сте жалки. Как ме вбесяват? Слушайте ме! Къде видяхте лузари тук? Вижте, лузарите сте вие. А ние сме лошите момичета. Разбирате ли? Опа, имаме нещо ново. Лоши момичета. Момичета, решете вече кои сте в този живот. Не разбрах. Какво се случва между бъни? Карина, каква е разликата? Важното е да ги поставим на мястото им. Да, съгласна съм с теб. Слушай, Настя, трябва бързо да се махме от тук, преди бъни да ни видят. Да, Мери, сега бързо се приготвим и излизаме. Нека се замислят тези бъни. Кой ме нарисувал портретите? Да. Ело, зари, чао, не скучайте. Имате толкова скучен живот. Вашия живот е скучен. Вие правите лоши неща. Да, лоши момичета. Лузари, вярвате ли в себе си? Мери и Настя, казаха ми, че сте скъсали плакатите в туалетната, които закачих. Вярно ли е? Не, не сме късали плакатите. Бяхме заети с друго. Нарисувахме най-страшните в това училище. Кого нарисувахте? Блонди, не се притеснявай. Това са лоши момичета. И не бива да се забъркваш с лоши момичета. Лоши момичета? Да, предпочитам да мълча. Ще разбера кой е скъсал плакатите и лошо му се пише. Аз мисля, че е Патрик. Карина, току-що издаде гаджето ми. О, съжалявам, Жужа, без да искам. Какво? Патрик? Смайли, не трябваше да се фукаш пред Даяна в час. И защо? Ами ти първо искаш да я прегърнеш, после говориш пред нейната Кати. Тя ще разкаже всичко на Даяна. Нека каже на Даяна. Нека Даяна знае, че вече не страдам за нея. Кога се опитваш да заблудиш себе си ли? Даяна! Но излиза някак глупаво. Добре, ще опитам нещо друго. О, виж, Ромео, това са яките момчета в нашето училище. Готините тинейджери. Знам, че сме готини тинейджери. Костя, Костя, не им се карай! О, Смайли, здравей! Мислиш, че си най-готиният тук ли? Не, Зип ще дойде скоро и той ще ти каже... Какво? Искаш да кажеш, че Зип идва ли? Не, не и той. Страшно ли е? Брат ми е най-готиният! Готин е в нашата компания и той ще е най-готиният в това училище! Момчета, дайте им да разберат. Ако ви видя отново тук, и какво? Ще се ръкувам с теб. Да, много сте готини, момчета. Смешка! Да вървим, Ромео. Зак, ти си като най-малкия. Не им се занимавай. Какво е това? Ще спортувам. Не разбирам, защо момичетата харесват такива плашила? Те са нормални момчета. Костя, ти си най-добрият ми. Знам, Залина. Момчета, трябва да поставим цялото училище на място. А как? Трябва да помислим. Да помислим. Добре, да тръгваме. Последен час и вкъщи. Е, момичета, надявам се Настя и Мери да са още на училище. Дано не са избягали. Ето ги и тях. Настя, хей, ела тук. Настя, бяхме забелязани. Бягай бързо. Момичета, стойте мирно. Не разбрах, Настя и Мери. На гоненица ли играем? Не знам защо тичате след нас. Всъщност няма да се връщаме във вашия екип на бъни. Момичета, трябва да поговорим с вас. Хайде в съблекалнята, моля. Слушаме внимателно.
само по-бързо. Нямаме време да слушаме глуповите ви обяснения. Първо, момичета, SMS-и в WhatsApp. Ваше дело ли са? Само не казвайте не. Получихме 3 съобщения и всички са еднакви. Момичета, може би това са вашите бивши гаджета. Сменяте ги като ръквици. Всъщност ние спим през нощта и не пращаме съобщения. Добре, а трите портрета в класната стая? Това също ли са бившите? Защо мислите, че сме ние? Всъщност имаме други неща за вършене. Имаме си нови гаджета. Да, срещаме се и говорим с тях всяко междучасие. Момичета, ако не ви познавахме и вие нас от няколко години, тогава може би щяхме да ви повярваме. Вие сте нарисували нашите портрети. И надписите бяха с обидни думи. Окей, разговорът приключи. Може да мислите, че това сме ние, момичета, но ние не се държим като детската градина. Това е Настя, да тръгваме. Няма какво да си говорим с тях. Изключвайте си телефоните през нощта, да не ви пишат съобщения. Леле, момичета, наистина не им подхожда да са те. Може би не са? А кой? Ние нямаме врагове. Аз мисля, че са те. Момичета, аз знам. Да попитаме нашите зрители. Приятели, мислите ли, че те са нарисували нашите страшни портрети или не? Пишете в коментарите. Сложете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте новите ни готини епизоди. Ще се видим отново и... Чао! Да се прибираме, момичета.